Но преследване или вечерно преследване във Велико Търново, шофьор удари кола и избяга, а по време на преследването с полицията блъска и други паркирани автомобили. Заловили са го вечерта. По първоначална информация поведението му е било неадекватно. Дали са взети проби и за наркотици, и за алкохол? Кръвни ли са тия проби, понеже знаем, че там има съмнения към тези, които не са кръвни. Още за този екшен и за момента, в който някъде извън града явно е стигнал водача. Виждаме кадри, къде се товари от авариен автомобил, лекия автомобил. Тук виждате една от блъснатите коли, близо до пешеходна пътека, между другото. Мартин Георгиев ще ни разкаже целия случай. Добро утро! Добро утро! Кадрите, които виждате, са от изоставеният автомобил в местност край Велико Търново, близо до пъти София Варна, недалеч от Велико Търновския университет, където е задържан 30-годишния водач в видимо неадекватно състояние с нощи. Информирахме ви вече за това и на сайта на НОВА, но подробностите за този екшен, както го определихме, от Веселин Райков, началник на районното управление на полицията в Велико Търново. Първо, как беше подаден сигнала? Как се стигна въобще до тази гонка? И доколкото чухме, 8 или 9 автомобила последно са ударени. Да, добро утро. Вчера около 17:20 в районното управление е получен сигнал за шофьор, който се движи неадекватно по улиците в централната част на град Велико Търново. Уведомени са екипите и веднага екип на пътна полиция го засича в района на съдебната палата в град Велико Търново, в централна градска част. При опит да спрат автомобила за проверка и подарен светлинен звуков сигнал, автомобила не се подчинява на служителите и започва едно преследване в централната част на град Велико Търново. Обхванати са улиците, които в този момент са с така интензивен трафик. Преследването на автомобила трае някъде около половин час, може би и повече, като се той преминават дори през районите на детски градини, на училища. Така движи се в най-натоварените улици в град Велико Търново. По време на движението си са ударени 8 автомобила на граждани. Преминава дори тук през полицейското районно управление, като в близост при опит отново да бъде задържан и спрян, удря от 2 автомобила, удря полицейски автомобил. Служителите правят опит да задържат лицето, дори произвеждат 2 изстрела в безопасна посока, за да могат да спрат движението. Въпреки патрони. Да, с 100 патрони. Но въпреки това той не се подчинява, продължава движението си в града, отново блъска лек автомобил, преминава през може би най-натоварените кръстовища на града и в последствие се оттегля посока град Варна, изоставя автомобила. Той е установен и в последствие в късната част на денонощието е задържан в един от великотърновските квартали. Видимо не е адекватен, доколкото разбрахме. Там тестван ли е след това алкохол, наркотици или топ, като изоставя автомобила, са минали много часове? Да, минали са часове, но видимо е бил неадекватен по данни и на хората, които са го видели по улиците, които са, както си управлял лек автомобил. Впоследствие му е направена проверка за алкохол. Тя е била положителна, доколкото ми е известно. Няма данни към момента за положителна проба на наркотици. Говори ли се с него? Успявате ли да общувате след като е неадекватен? Да, говори се с него, просто нали, под въздействието все още на алкохол с нощи, но днеска продължаваме работа с него. Говори се, да. Промили да ясен ли съм? Да, ясен са, над 1,2. В което е вече във фаза досъдебно производство предполага. Да, за случая има образовано досъдебно производство за хулигански действия на пътя и всички повреди, които е нанесъл на автомобилите. Също така има и двама пострадали пътници от автомобилите, които са били блъснати, както и един полицейски служител също при опита за бягство, когато... Има пострадали и хора? Да, има пострадали хора. Тежко ли са пострадали? Не, не са тежко пострадали, просто в връзка вследствие на настъпи от ПТП. Обичайно за подозрен ли? Има ли криминално досие този човек? Да, има криминално досие, има и съдебни присъди, има и криминалистически регистрации. Те са предимно за кражби и за държане на наркотични вещества. Още веднъж да повторим. Той е 30 годишен, криминално проявен, който в продължение на 30 минути е преследван полицията на Велико Търново и заловен в района на Великотърновския университет. Да, точно така, да. Добре. От тук нататък вече е докладвано на прокуратурата, предполагам? Докладвано е на прокуратурата. От там нататък вече след допълнителен доклад ще се прецени какви мерки тук нататък ще бъдат взети спрямо него.
Добре, благодаря ви. Намерене, както сами разбрахте, късно с нощи, а и 30 минутото преследване е така с резултат 9 автомобила. Единият от които е полицейски, както сами разбрахте. Има и трима леко пострадали.